Да карам с пълна газ. Аз съм Илайда и в това видео ще е 1000 пъти много по-различно от подобните ви видеа. Първо ще ви покажа как да си сложите като тия снимки, както и да ви броят стъпките. Но преди това не забравяйте да цъкнете камбанката и да харесате видеото. Само да проверя дали записваме. Записваме, добре. Сега, първо ще ви покажа за як тапет. Значи на всеки Samsung. Това видео е за Samsung. Значи тук отдолу ви излизат опции. Трябва да задържите екрана. Просто задържаш. Да. Трябва да натиснете на темито. Там ще ви покаже нещо там. Актуализиране, ала-бала. Ако не може да си го направите, вие натискате синьото, тъмно синьото. Но както и да. Така. Тук популярни. И тук навсякъде ви... Първо трябва да потърсите в търсачката безплатни. Като записвате безплатни. Ето, безплатни. Тук ви излизат не всички тапети. Значи и после влизате в популярни и тук отдолу, където ви пише безплатни, просто ги инсталирате. И сега ще ви покажа както има с пари, с цени, може да си купите. Аз, например, искам... искам... Аз не знам кое искам, между другото. Значи да кажем, искам ето това. Тук отдолу пише прилагане. Натискате. Тук чакате да ви се инсталира до 100. Задължително е до 100, защото иначе няма как да стане, между другото. Вау! Все едно ви интересуваше, но да, трябва да изчакате да се зареди. Чакате и изведнъж е готово. Само единственото нещо, което на мен не ми харесва, което е нормално, че ето и тук, където имате игри и такива неща, ето както и така, много добре не ви се покриват. Сега ще ви покажа за... Чакайте малко да видя коя снимка. Как да си добавите ето тия снимки тук да ви се разменят. Първо, пак задържате пръста си върху празно място, не върху, нали, някое приложение. И тук... чакайте, че се задъхах. Виз Елмин. Значи натискате го и тук ви показва какво имате. Значи първо галерия трябва да натиснете. Ако искате за снимки, добавяне, изберете от албум. И тук най-различни мога да избирам. Например, тук избирам така и тия. Готово. Натискате готово и то ви излиза, разбира се, назаде. Вие като го задържите, може така да го разменяте, нали? Може да го изтриете, премахване, може да сложите някакви други неща на това място, както може и да си смените снимките от настройки. Аз сега го премахвам, защото си имам вече едно. За да ви показват за стъпките на някои телефони, автоматично им показват, на мое не е така, нали? Ви трябва... Чакайте сега да ви покажа. Ето това приложение, което се нарича, което се казва по-скоро. Имам много да търся. Търсиме. Къде ми е? Значи просто... Да. Трябва да натиснете вашите стъпки и да ви излезне ето, чакайте пак да проверя, хора, просто напишете вашите стъпки, ето в Google Play напишете вашите стъпки.
или просто стъпки. И сега ще ви покажа кое приложение ви трябва. Ето е това, който аз го имам, трябва да го актуализирам. Брояч на крачки. Крачкомер. Вау. Ето, ако искате си го преснемете, за да може да го напишете, нали? И просто отново, същия начин, натискате. Опа, грешка. Упс. Пак там, нали, за галерия, там. И ето тук. Ето го. Така, там вашите стъпки, натискате, добавяте и ви излиза. Да, а може да го премахвате, може да го смените с нещо друго. И да, това беше всичко от мен. Довиждане! Надявам се да ви е харесало видеото и се абонирайте и лайкнете това видео. Довиждане! Айде!